Здравейте хора, аз съм Арси Срипър и днес ще продължим с 9-тият епизод на Don't Starve Reign of Giants. В миналия епизод се опитахме да... Готови са! Това е чудо, бати! О, чудо! О, това е чудо! Жирки. Тук видях някаква трябва да се смалява, да. През лятото трябва да предполагам... Я чакай сега да видим как стават нещата. Ще ми трябва една пръчка. Има ли една пръчка? Едно монстър ми, не ви. Джърки, едно такова ля. И сега като бъде пропълнен, става една пръчка. Едно джърки. Едно е такова месо. И едно е такова малко месо. И ако не се лъжа, и ако имам изобщо някакви знания като цяло за играта, и ако имам късмет, нали, ще се покажат мидболс. Едно нещо, радостта за геймерчетата. И просто хората като мен. Абе, струват си като цяло, ще видим. Я да видим първо някакъв фрагът фанал ли се е, фанал се. Абе, за 3 трапа пак е нещо, защото аз мога да направя 1000 трапа и да фарам тук като ама... Няма смисъл. Ще ги използвам за месо и толкова, тъй като душите са спалнери. Не знам дали знаете. Просто тук е не спална. О! Какъв булшит. Кабопс. 29-37. 66-40. След да съм. Добре, а каква беше рецептата, бе? Какви иде? Питам нещо ново. Я. Аз ям берета, нали? Те ще ми трябва това да бъде. По-късно ще ги употребя тях. В момента съм много яко разочарован. Трябва да видим сега какво да направим. Ние трябва на кръв. Трябва да ми... Какво граслото се смалил и той ли, бе? Не. Изглежда само смален. Така ще ми се... Ой. Дели, колко близко бях както в момента и кръвта ми тръгна да падне яко. Нещо си остава термостол, нещо ще запиша. Добре. Има някакъв смутка. Ой. Добре, да, аз нали съм до това, защо? Ето сега вече ще съм... Да, явно през деня температурата не е висока и трябва да следи, значи трябва през нощта да правя каквото правя. Добре. Трябва ми Ice Pneumatic, всъщност не трябва да сме... Но неща не трябва да гледам. Сега. Ще да си взема пътята тук. Сега ще чакам да стане вече. Нали? Да. Ще чакам да разберам няколко перита. Добре, какво ще стане, ако добавя... Не, няма да рискувам с тези работи. Ще отидам надолу и ще го гледам. Ще нацепя малко дървета. Да, надявам се, че... Така. Температурата падна или падна малко. Трябва да видя също с някакви шапки или нещо, които да ме охлаждат самия мен. Май имаше някаква шапка с един куп на кратуното догоре, ама... Ето ги. Ти неща ме много плащат, как да гледам някакъв. Виж. Това е някакво такова. Да бе, някакво растение, де ти казва, ела да ми вземеш месото и само някакъв. Идвам и някакви чуди земя започват да цепат като нищо. Както виждате, всичкото да започне да се смалява, което изобщо не е добре. Аз събрах достатъчно, предполагам, трева, да. Саничето ми, което е много странно, че саничето ми е толкова високо, ама както и да е. Ако може да го изравя, то печага. Чак да си го гътна. Явно много ценни в тази игра. Дори повече от морковите бих казал. Да, те морковите са по земята и в фермите, докато беритата си
си растат на хращите и можете да си ги вземете. Добре, аз имам ли брадва? Нямам. Ще си направя. То берицата може да си ги седите, едва ли не да си ги отглеждате. Да, а тъпото явно на това на... Чакай, секунда. О, далече съм. Ще стоя по-далеч от огъня. Трябва да правя факла, но предпочитам да отбера малко ресурси тогава. Факта ще отида до базата, която е добре, имам време до базата. Ще видя някаква шапка или нещо, което да ме охлажда, да мога да хода през лято, защото ако целият ден да действам и трябва да действам само в дъста, която се пада и тази част, аз направо да термослон, за да се нагрява. И господин, аз трябва да бърза. Ще я нося тук, немайте си сува вече. Така, тук седем пътечката само. Не знам защо толкова бързо свършва факлата. В момента не се иска много да разбера. Намерих едно бери. Това значи, че ако... Добре, ще опитам така да направя. 3 морсълс и едно бери. Надявам се, че този път ще стане нещо. Или митболс, ако е късно. Да, ето, охладих се. Нацепих само 12 дърва ли бе? Оле, с тази игра май ще игра без чест. Тъй като бе, ето за това гаре. Та, митболс, муцката на муцките. Само дето не знам дали да ги имам в момента. Няма ще ги взем това. 13, 195, 35. 75, 199, 38. Само толкова ли? Ох, той имаше и quality, да. Някакво там quality, дето глупост. Някакъв много са дразни на тия работи. Защото всичко зависи от кой си го направил. Както виждате, месото, това голямото от бифалото вече започна да става на нищо. Не казвам друга дума, нали? Оп. Ей, късно, както и е. Много бързо една вечерта и всичко. Я да видим сега. Сега някаква шапка. Summer Vest. Как се прави Summer Vest? Keep cool and fresh. Окей. Едно rope, 3 feather. Не мога да си въря feather, но мога да си въря pixskin. Нещо друго, което да ме държи сух. Което е фикс. Това е това го знам. Top head. Rain head, winter head, cat. Какво да? Fashion 11. Refreshing. But sticky. Feather head, bush head, raincoat. Puffy head, което е влизи. Температурата взе да става изключително голяма, всичко започва да гори. Всичко започва да гори, дами господа, всичко започва да гори. Какво ще правим сега? Какво ще правим сега? Бързо. Изделим файра, ами ако сложи нещо в файра... Да, мамка му. Брак си ги, бе. Майната му. Ако ще някой ги изям, не ще си ги пада, защото само това ме стана. Искам да ви щупа сега. Къде ми е хамъра да ви щупа? Проклятие. Значи, не знам кое е най-коварното нещо, обаче за сега остава... Добре, дропват материала, бе. Стигаме с този материал и сега ще се оправим с всичко. Черкова са ми дропнали и всичко. И сега само да ви дадем нещо за ядене, което пих да завърхне и няма. Добре, спир ще си дропна. Това не знам сега в момента би да се радвам или да дерева, ама пак. Добре, имам ли някакви основни работи, поне имам. Нещо черкол, не, това ще го взема, ще го сложа тук. Тук почвам ще да горим. Това ли да? Нямам с какво да отбирам в момента. Ще остане тук като така. Не бе! Майчето ще да се чупа и драйн граповите. Това се очакваше, аз между другото очаквах това и като не стана леко се очудих. Трябва да сме напълно честни.
Аз май трябва да сложа всичко ето от тая страна или да. Не знам какво ще правя с Драйн граковете, не ми трябва Gears. Следващия път, когато правя игра, прави изобщо, ще гледам задължително да започна от есен. Защото зимата малко или много ще поправи, лятото нещо я закъсах много яко. Добре. Може да сложим месото, що? Защото ми трябва това само, окей, ще направим замяна. Едно тук. Сега. Да видим какво стане, ако взема. Там си ще го взема да видя. Искам сложи още един месо да видя сравнение с монстър мита колко време ще се случи. Дали изобщо се струва. Така, имам ли още трябва да зафила имам. Леко съм... Така, месо, храна, окей, я да видим сега на фул. Какво ми иска за това? 3 рефайн къстомнес. Добре, ето, ще се вземем материал. Рефайн, къстомалия. В момента ще направим крок под там, някъде. Вече имам сигурно, ето тук може да видите, ето тук. Май няма да стане точно така. Не. Това искам така. Значи всичко колкото да ми фара ще го сложа така. В близост горите шапки. Така. Да ни се попалят и те за всеки случай. Останалото работи ще ги билдваме така едно до друго. Покрай ендодерми фара. На мястото на меню ще сложа Silence Machine или да. Добре, всеки да сложа. Няма проблем. Махаме това и това и... чакай, тя си имам брада. Айде, брадата да фаща пътя. Така. След това... Silence Machine, където ще е удобно. Не по-далеч от тука. Страх ме ще сложа. Не загаси моя надежда. Та, единствената надежда, единственото нещо, което ме държи още да не се разрева. Единственият кемпфайр, който... Кемпфайр даваш живот. Колкото да ми се иска да не е смешно, защото не е. Добре, как сега да го мърдърна като... Мисля, че сега ще се дропне. Това е... Якото, че се фарми много яко. Аз дори се чудя дали ще гладувам, аз само от зайци храни като... Ям като от... Къде ми беше една храна, дето дропна? Не ми казах, че се ми изял. Пълно не е. Пигите евентуално могат да ма... къде е една храна? Това си някакъв базик ли е сега или нещо? Сигурно съм супер кьорав и не мога да я видя. Не, няма я, бе. Само хубави мисли ми дойдоха на главата. Айде, мърсъл се. Давай, бързо. Така. Тут страпа и тук ще сложа тези работи. Както виждате, всичко ми е много разхвърлено. Трябваше да си направи чест. Имам ли за чест пари? Ще си направя, защото това, което аз правя е една огромна грешка. Не бе! Ей, как мразя този хамер, аз си го махна. Meatballs от 6.34 отиваме на 68.37. Честно казвам, гива. Structures, chest. Structures, chest. Това е добре всъщност. Трябва да имате задължително един такъв чест. Трябва да... вътре слагайте всичко им предвид. Както да не направите моята грешка, по-добре да правите това, което ви казвам в момента. Ето така, слагате всичко вътре до честа и го държите да ми пара. Защото после ще съжалявате много яко. Добре. Не чак толкова.
колкото би ми било по принципа, но ялинта и така ще ги задържа. Черко, сега ще ги използвам, не, драг рако имам? Да, имам драга, добре. Ще ги пазя, не бе, ще ги пазя сега. Тук, след това. Трябва да премествам много работи вътре. Шапката, факла, ето хамър ще го сложим. Всичко наред ли да сега? Да, колкото виждам. Термал стол където го тук, окей. Има хепелипър. Нито един зак не се е хванал. Не съм и приритал още за това, но пак. В момента горенето на този ресурс може да ви се види смешно, ама заслужава си. Въртите. Добре. 26 ден ние още гладуваме. Опитваме се да намерим някаква храна. Ето ги бе. Добре. 3 такива и какво да сложа още? Такова. Monster Jerky. Кул. Айде. Това месо трябва да го сготвим в най-скоро време. Как върви месо до там? Зайц всичко наред ли? Наред, като гледам добре. Това само може да ме радва. След това. Сега... 2 взех. Какво да ви кажа? Доволен съм. Я да имам костане да направя 4 Monster Monster Jerky, айде, защото някой такова сушено се води. Ашис, тия трябва да ги преместим. Кой ще взема вместо? Не, ще си взема. Или нитрати, или там, нитри, или там. Какво се пада? Добре, сега вече не знам какво това. Това май даваше кръв. 40-37, едем. 77-17. Да, за сметка на кръвта нахранихме добре. Значи Monster Meat го комбинирайте с друго, никога не го яще само. Добре, че Lightning рода ми остана 6. Сега си го подари това. Какво ми остава? Има нещо, което е спешно. Не, месото обледнява нещо. Добре, сега трябва да намерим малко дърво за още един чест евентуално. Сега ще видим ние очи, но ма плащат. Може да и на играта да ми пада санчето, обаче не ми пада като гледам. Както виждате, денят става все по-голям и по-голям. Мисля, че на всеки опит, когато е пускана. На път съм на умиране. Съвсем скоро ще умра. Значи, сега вече разбирам. Значи системата е направена играта да симулира този обикновения ден, както виждате, постоянно до средата на деня става, всичко става нормално, светло. После става по-светло, защото слънцето се намира най-отгоре, както при нас е примерно обяда и 12 часа и там другите работи. И точно поради тази предполагам логика са решили да го направят и така, средата на деня да се насилят от страх, защото си мислите, че краят наближава. Добре. Това не ми харесва, тук искам да го видиш. Към това стане студено, ето така. Не, още по-студено го искам. Евентуално мога да си намеря храна с тия зайци, ама трябва да обирам трева и това, което ми напомня друго нещо. Трябва да отида някъде с пилно трева и там отгоре. Отивам горе и почвам да ще вземем трева както корени, така и обикновено. Ще почна да обирам морков. Това може да... Морков е морков, храна е, нали? Къде съм? Насам съм. Беритата, оле, колко са ценните. Мъшрум няма взем. Там балуите, те ни горят ли бе? Както и да е. Полезни са, както виждате.
Добре, всички трябва тук ли се, така да кажем, спаружила или... Бре, то така бе. Добре, айде, така сме тръгнали, ще навестим прасетата. Они пичове, дето крещят for the king. Да, и при тях е тръгнала да изчезва. А дефолт, живи ли са те, живи си те. И тя ще ме нападна. Абе, мога ли да направя втора атака на... Абе, дефолтата в момента са... размножават. Малко трябва супер. Тя верно... То верно лятото е едно от най-тежките неща, бе. Добре, как да се справя с това нещо сега? Някаква идея? В принцип, ако имате някакви предложения, съвети, много ще ви бъда благодарен, защото така ако продължаваме, може би няма да съм жив скоро. Аз в началото бях тръгнал за това си, обаче се отказах, защото реших да направя първо храната, да се подсигуря, тъй като аз винаги или под много от времето огладнявам. Да, направих една малка грешчица и в момента тръгвам обратно към вкъщи. Да, нямам неочаквани гости, защото ще стане вече много гадно. Стоп! Пълнолуние. Добре, защо тръгнах да се загрявам? Аз това не го разбрах сега. Не знам, тръгнах се загрявам и си казах, сега ще умра. Ама живях въпреки това. Тия дървета са хубави големи, сега ще дойда да ги взема. Пълнолуние, така че... Дъно прасетите не са се променили, ето! Какво прави рода, бе? Оли, яде го! Проклето изчади. Така ти умрях. Няколко са, както виждате. Добре, че съм намерил един пистол. Накъде е пътя? Надясно е, надясно е. Гледам с храна, санти, знанието, оставили ми ги. Става ми ги само така. Накъде върва в момента? Трябва да съм нагоре. Добре, дано да си взема същите неща, които имах. В този случай ще садна яко. Аз не знаех, те ми ядат рода, това не е как му е такова нещо. Това всъщност аз съм идиот тук, аз направих тази грешка да ги сложа точно до мен. Те са виновни, че са идиоти. И аз сложим сега малко е такова. Сега нещо как е? Добре, добре за сега. Род, ще го прибера да не ми го ядат. Ще е прасетявано да ядат всичко. Те не случайно са прасета, да, ама айде. Дойде. Къде ми сега? Можем ли да хапнем нещо? Не, всъщност. О, не. Става уникално, не. В мен е термосолно, добре, ще тръгнем на леко пътешествие. Сега малко трябва да търся в момента храна. Аз имам ли трябва някакъв изобщо от миналия път? Имам някакъв. Ще ми стигне. 27 ден, пъти прасетата са страшни. Мани ми се от главата ви животно. Ще е дало животното тебе, мечка бе. Чакай да душа, изчакай малко бе. Ето стигнахме. Calm down, бро. Добре. Не знам за вас, обаче аз съм напреган от отчаянието. Ако сега някой се опитвам да ги сготвя по този начин. Точно е средата на деня, нали? Ето се тръгна с това по-тъмно, сега би трябвало да успея да оживя. Би трябвало да не съм в опасност, ама както гледам, може и да съм.
Добре. Мисля, че този епизод постигнахме доста, макар и с леки, колко да са леки, много трудни затруднения. Това беше всичко от мен за този епизод. Надявам се, че ви е харесало. Моля, коментирайте. До скоро!